Здравейте! Аз съм Елена и искам да ви представя един невероятен проект Powerhouse RevShare. Аз стартирах в Powerhouse RevShare от самото му начало, откакто той започна. Това беше в началото на месец април тази година. Тоест, това е един съвсем нов проект. Но нека да видим какво е развитието до момента. Общо членове 753, доста впечатляваща бройка. Също така общо депозити в системата на стойност над 18 биткоина. А имайте предвид, че в момента курса на биткоин е около $1950 на Poloniex. Така че съвсем скоро можем да очакваме биткоина да надхвърли $2000. Имайте предвид, че когато аз стартирах в началото на април, биткоина беше около $1000. Тоест ние говорим за един огромен ръст, почти двойно се увеличила цената на биткоин. Тоест аз съм депозирала пари в системата, когато той е бил $1000, в момента той е около $2000 и аз имам печалба, доста сериозна печалба, дори само от това, че цената на биткоин се увеличила толкова значително. Затова лично аз препоръчвам, ако вие развивате онлайн бизнес, да имате поне една платформа, която работи и с биткоин, защото от това можете да спечелите изключително много. Общо изплатени до момента виждате 1 биткоин и 1.18. Дори аз все още не съм теглила от системата, понеже моята цел е да развивам своя акаунт. Освен това, не ми е необходимо да тествам тегленията. Аз съм убедена, че всичко работи перфектно, защото се познавам лично с собствениците на този проект и работим с тях от доста дълго време, поддържаме ежедневен контакт. Но също така Powerhouse RevShare е проект, който е част от една по-мащабна платформа Powerhouse Network, която обединява общо 4 проекта. Но днес ще говорим по-подробно за Powerhouse RevShare. Естествено ще споменем и другите проекти, защото те са свързани. Проектите в тази платформа са свързани малко или много това естествено помага на членовете на платформата да имат няколко източника на доходи, което е чудесно. Но в общи линии Powerhouse RevShare е рекламна платформа. Ние закупуваме рекламни пакети. Виждате, това е моя акаунт. Аз в момента имам Traffic Ads Credit 2700, Banner Ads Credit 138 и Text Ads Credit 138. Като мога да използвам тези кредити, за да промотирам в системата други мои проекти, в които аз участвам. Така че това е една чудесна възможност, както да печелите напълно пасивни приходи, така и да промотирате и да привлечете хора за вашите екипи и в други платформи, в които участвате. Казвам напълно пасивно, да, това е така, на 100% пасивен проект. Вие закупувате пакети, те започват да работят и ви носят определена дневна доходност. Тази доходност в Powerhouse RevShare е около 2% на ден. Всъщност процента е зададен между 1 и 3. Но под 1% не е възможно да паднем. Така че минимума, който ще получаваме ние в тази платформа е 1% на ден, което е чудесно. Имаме различни пакети. Нека да погледнем моите пакети. Ето виждате, първите, които съм закупила, вече са приключили, донесли със своята доходност.
всъщност започваме пакетите в Powerhouse RevShare, стартират от 0,005 биткоина. Това вече е около 8-9 долара. Първоначално беше доста по-малко. Ето, аз имам от тези пакети. Тук мога да проследявам всеки един пакет, който аз съм закупила и колко ми е донесъл до момента. Ето тези всичките, където пише no, всъщност те все още работят, все още са активни. В момента, в който си донесат доходността, вече ще видя срещу тях да пише yes, както е с предишните, но нека сега да погледнем. Това са всъщност от вторите пакети. Аз имам два вида пакети. 0,01 биткоина и 0,005 биткоина. Всъщност първите пакети, които можете да закупите в системата, ниво 0 са на стойност 0,005 биткоина. Минимума, който можете да депозирате в системата е 0,02 биткоина. Така че най-малкото, с което можете да започнете, са 4 пакета от малките, от ниво 0. За това ниво 0 не е необходимо вие да заплащате месечна такса. Така че всеки може да стартира с 0,02 биткоина, което в момента са около 35 долара или малко повече, защото виждате биткоина доста се вдига, така че аз не мога да кажа точно стойността в долари, но вие естествено можете да си го пресметнете. Аз имам от тези пакети, но всъщност повечето пакети, които аз съм закупила, са на стойност 0,01 биткоина, защото аз съм заплатила и своето месечно членство в системата за това първо ниво. Пакетите от ниво 0, нека сега да видим различните пакети. Пакетите от план 0 изтичат на 0,055, т.е. ние ги закупуваме на 0,05 и те изтичат тогава, когато ни донесат доходност 0,055 или това са 110%. Следващите пакети от план 1, от които всъщност имам най-много, са на стойност 0,01 биткоина и ни носят, всеки един от тях ни носи, освен естествено трафика, банерите и всичките тези възможности за реклама, които всъщност са продукти на компанията, ни носи доходност 0,0115 биткоина. След като вече изпълним необходимата бройка от тези пакети, защото максимум пакети, които можем да притежаваме от план 0 са 50, от план 1 вече са 100, но след като аз направя 100 пакета от план 1, което се надявам да бъде съвсем скоро, ще закупя вече пакети от план 2, които са на по-висока стойност, но ми носят и повече приход. След това имаме план 3. Виждате, доходността нараства, като на най-големите пакети, които са на стойност 0,1 биткоин, достига до 140%. Но вече трябва поетапно да минаваме през нивата, за да достигнем до това най-високо ниво. Колкото по-бързо това се случи, толкова по-добре, но естествено всичко зависи от броя на пакетите, с които вие ще стартирате. Това се определя от вашата финансова възможност. Но също така, естествено, имаме право и възможност, дори препоръчително, да промотираме платформата и да регистрираме нови хора към нея. За всеки един закупен пакет от нашите директно регистрирани, ние получаваме 7% всеки път, когато те закупуват пакет, без значение дали това се случва първоначално, нали, със средства вкарани отвън, или пък от repurchase баланса вътре от системата, ние получаваме 7% от всеки един пакет. В началото, естествено, тези суми не са чак толкова големи. Ето, виждате, не може да се каже, че сумите са кой знае колко големи, но с
течение на времето, с развитието на акаунтите на всички тези хора, които са регистрирани към нас, сумите нарастват. Ето виждате, огромен интерес има към Powerhouse RevShare, въпреки че аз го рекламирам съвсем отскоро. Доста хора са закупили вече своите пакети, но има хора, които все още въобще не са започнали. Ако вие до момента не сте работили с биткоин и не знаете как да закупите своите биткоини, как да си настроите биткоин портфейл и как да ги вкарате в системата, можете да гледате специално направените за това видеа. Естествено, можете да се обърнете и за помощ налични. С удоволствие ще ви помогна да започнете, защото, както вече казах, с тази платформа може да се справи абсолютно всеки. На първо място тя е изключително лека за работа. Целият ви ангажимент се състои в това да гледате по 10 реклами на ден. Това прави не повече от 5 минути на ден. Така че не мисля, че би затруднило някого. Но пък, ако сте много ангажирани и нямате възможност да гледате по 10 реклами на ден, имате възможност вече да си закупите и свободно време, в което не е необходимо да гледате реклами и ще ви се отчитат начисленията. Така че зеления бутон е точно за това. Можете да изберете колко време няма да гледате реклами. Дали това ще бъде една седмица или един месец, вие решавате. Ако нямате тази възможност, но за мен лично е много приятно сутрин като стана, докато си пия кафето, да си изгледам рекламите и въобще не ми представлява никаква трудност, при положение, че имам възможност да печеля толкова много от това. Но нека сега да погледнем печалбите. Имаме няколко баланса. Сумата, която депозираме в системата, ние виждаме в Purchase баланс. Това е баланса, с който ние можем да закупуваме пакети. Ето този баланс. Вече имаме и Earning баланс. Това е баланса, от който ние можем да теглим. Можем да направим тегляне и да получим сумата. 50 на 50 е в Powerhouse RevShare, Repurchase баланса и Earning баланса. Тоест 50% от нашите начисления отиват в Repurchase баланса, което е много добре и е определящ фактор за стабилността на системата. Това естествено означава, че няма вариант, в който всички членове на системата да започнат да теглят наведнъж и да изтеглят всичките свои средства, което ще попречи естествено на правилното развитие и на работата на системата. Защото много важно е, когато ние избираме RevShare проект, да сме сигурни, че той ще работи доста дълго време. Това е естествено основното, защото аз развивам активно онлайн бизнес, участвам в няколко проекта и за мен основното е проектът да е стабилен и да се развива в времето, да плаща и всички членове да са доволни. Това е основният критерий, по който аз избирам своя проект. Защото всъщност, да, гледаме и компенсационния план, някои планове са добри, някои не чак толкова добри, но аз ви уверявам, че ако компанията е стабилна, че ако работи дълго време във всяка една компания, вие можете да спечелите огромни суми от комисионни, стига тя да работи гладко, без проблеми, достатъчно дълго време. Така че за мен това е основното, освен че се познавам лично с собствениците. Също така аз следя някои показатели. Имаме доста показатели за стабилност тук. Това всъщност единия е Repurchase баланса. 50% от начисленията отиват в този баланс, с който ние развиваме нашия акаунт и закупуваме нови пакети. Но също така месечното членство е един такъв показател. Това показва, че системата е стабилна, но също така ние тук имаме външни източници и във всеки един момент системата е подсигурена. Тоест, вашите спечелени
пари във всеки един момент са налични в компанията и те биха могли да бъдат изплатени наведнъж. Дори утре всички членове да решат да изтеглят това, което те са спечелили. Естествено, от спечеленото ще бъде приспаднато това, което вече сте изтеглили, но пък във всеки един момент в компанията е налична тази сума и вие бихте могли да я получите, ако се наложи. Освен това имаме един ресет бутон, който е нещо уникално за тази индустрия, за RevShare индустрията. Той позволява, ако скоростта се забави, ако евентуално падне под 1%, което естествено аз не мисля, че ще се случи, защото има огромен интерес към тази компания, вашите суми да бъдат изплатени наведнъж и системата да се рестартира. Така че всичко е измислено прекрасно и като добавим факта, че работим в биткоин, имаме възможност да печелим в биткоин, това го прави една доста добра възможност, доста стабилна възможност за пасивни приходи, защото, както видяхте, вашия ангажимент е да гледате 10 реклами на ден, но можете и да не гледате реклами, ако закупите време свободно от гледане на реклами. Естествено, ние можем да промотираме, да достигне тази възможност, да помогнем тази възможност да достигне до максимален брой хора. Естествено, те ще са доволни, защото и те ще печелят, както правя и аз в момента. И да печелим и от това по 7% реферален бонус. Смятам, стана достатъчно ясно. Но нека сега да погледнем аз колко съм спечелила до момента. Искам да споделя с вас, че аз не съм стартирала с много пакети. Аз лично не съм човек, който стартира с много големи инвестиции. Разбира се, имам познати, които започват с $1000, с $2000. И тук има такива хора, нали, сред колегите от различните държави. Има хора, които до момента са спечелили вече и са изтеглили $1000, $2000, такива суми, а все пак компанията работи от около месец. Но пък аз започнах с, мисля, 0,05 биткоина, което тогава при $1000 курс на биткоина беше около $50. Аз си заплатих своето месечно членство 0,01 биткоина и с останалите 4 закупих пакети. До момента виждате моите печалби 0,066 биткоина съм спечелила, но вече обърнете внимание отново на цената на биткоина, тя е двойна, около $2000, така че и оттам доста съм спечелила, но пък това са в момента около 200 лева, мисля, дори малко повече от 200 лева, така че аз вече съм на печалба. Бих искала, всъщност аз не бих искала да тегля, но ще го направя, за да може всички хора от България да са спокойни, защото вие не познавате собствениците, като мен не сте работили с тях, не знаете, че са сериозни мрежовици, много коректни и лоялни хора, така че аз бих искала да ви покажа, че системата работи, че тегленията са активни и че всичко е наред. Така че ще изчакам да събера тук в баланса поне 0,01 биткоин. Това ще стане съвсем скоро в рамките на, мисля, 2-3 дни максимум. Така че ще мога да ви покажа и тегляне от системата. И след това, естествено, ще продължа да си закупувам пакети, за да изграждам своя акаунт. Колкото повече пакети имаме, толкова по-добре. Така че ние си от една страна ще си поддържаме стойността на броя на пакетите, от друга ще можем да си теглим на редовна база. Колко можем да теглим от тази система, това е доста интересен момент. Без да имаме нито един директно регистриран, ние имаме право да теглим 0,2 биткоина на ден, но това е доста сериозна сума, всъщност една пета от около $2000, така че около $400 на ден, мисля. Естествено, ако се увеличи стойността на биткоин, тази сума ще се увеличи също, така че това е един доста сериозен пасивен доход. Но пък ако имаме директно регистрирани към нас, аз говоря за случая, когато вие участвате напълно пасивно, не промотирате, не каните хора, участвате само вие,
и разчитате на вашите пакети, които ви носят доходност от около 2% на ден. Но пък ако имате директно регистрирани, тези лимити доста скачат и при положение, че нямаме лимит на броя на пакетите от най-високото ниво, просто сумите, които можем да теглим на ежедневна база от тази платформа, са впечатляващи. Но пък това не е всичко. Имайте предвид, че това не е всичко. Но повече информация за Powerhouse RevShare, за това как е свързан с останалите платформи от Powerhouse Network, как имате възможност да печелите дори повече от това, което споменах в момента, можете да получите тази вечер. Всъщност днес сме 19 май, тази вечер от 9 часа българско време, лично от собственика, един от собствениците на компанията, Даран Брадбъри. Имаме хенгаут днес, не го пропускайте, не пропускайте тази възможност, защото вие лично ще имате и шанса да зададете своите въпроси, ако имате такива естествено, на собственика. Той ще обясни повече както за Powerhouse RevShare, така и за това как е свързан и с другите за момента две платформи, защото едната все още не е стартирала. Очакваме през юни, но как ще имате възможност да печелите доста повече от това, всъщност от 3 източника на приходи. И то двата от които са напълно пасивни, а третия също така би могъл да се превърне в пасивен източник на прихода и за вас, поради свързаността му с Powerhouse RevShare, но няма да издавам информация. Уверявам ви, че тя е доста интересна. Очаквам ви скоро, днес 19 от 9 часа вечерта българско време. Въпроси и отговори на живо с единия от собствениците на компанията, Даран Брадбъри. Това беше всичко от мен. Желая ви хубав ден и до скоро!